Здравейте, приятели, аз съм Чикабрат и добре дошли във втората част на въведението за Adobe After Effects. Това е втората част на въведението и ако не сте изгледали първата, силно ви препоръчвам да изгледате преди да изгледате тази. Това, което ви показах в първата част, значи първоначално ви разказах за програмата After Effects и ви казах какво ще покажа в уроците за нея. Също така ви казах някои основни неща за нея. След това ви обясних за какво служат ето тези инструменти тук, а също и панелите. След това направих въведения в анимациите за After Effects, показах ви как се правят анимации и накрая след това ви показах как се използва ето този панел Effects and Presets, като добавихме ефект към видео. А това, което ще ви покажа в този урок, първо ще ви дам още малко разяснения за ето тези настройки тук. След това ще ви покажа как се режат видеа. Разбира се, ще ви покажа и как се конвертират вече готовите проекти. Ще ви покажа нещо изключително важно в After Effects и това е работа с маски. И също така ще ви покажа още някои интересни неща, които можете да правите с програмата, едни други различни ефекти, които можете да правите. И нека да започваме. Значи, ето това са видеята, които съм подготвил за този урок. Разбира се, няма да използваме всички, ще използваме някои от тях. И първо ще добавиме ето това. И естествено ще го добавя като нова композиция. Значи първо искам да разясня някои неща ето тук. Значи ето този бутон, който е Interpret Footage. Той служи за коригиране на вашето видео, като можете да коригирате различни неща по него. Например, ако е изкривено, можете, разбира се, и RGB цветовете. Цветовете също така настройки за цветовете имате в този панел. И разбира се, сега ще ви кажа една грешка, която много често се случва в програмата After Effects. Когато искате да създадете нова композиция, завличайте видеото до ето тази икона, която е Create a New Composition, а не към тази, която всъщност като завлечете ще отвори този прозорец. Ето тук можете да си създавате папки и да просто по този начин да организирате вашата медия, която е в панела Project. След това ето тук, от тук можете да показвате, да избирате как искате да се вижда вашето видео. Ето от тук можете да добавяте ето тези неща, например Grid, Rulers, ето тези линии, ето тук, ако имате нужда от тях, ако ви трябват за нещо, но аз ще ги изключа. Грида ще изключа също така. Ето тук, това когато е деактивирано, няма да се виждат примерно маските. Тоест няма да се виждат контролите на програмата. Маските ще се виждат, но няма да се виждат контролите на програмата, които ги обозначават. След това тук можете да правите снимки. Тук можете да видите снимките. И ето тук можете да променете ето така RGB тук цветовете, алфа имате, ето виждате, но аз ето тези са Red, Green, Blue, това е също RGB и можете да променяте цветовете според тях, но аз ще ги оставя на RGB. Сега от тук избирате качеството на показване на вашето видео, не на конвертиране, а на показване. Тоест, ако вие разполагате с по-слаб компютър, може би ще е най-добре да го правите на half или на quarter дори. Но ако разполагате с добър компютър, с мощен процесор и просто хардуера ви е такъв, че не затормозява машината докато After Effects ви показва видеото, можете да карате и на full. Тоест, като изберете от тук по-слаба, т.е. по-ниско качество, казвате на After Effects просто да ви показва видеото с по-малко качество, иначе то качеството на видеото ще си е добро след като го конвертирате. Това е просто на показване. Ето това можете да направите едно такова нещо според региона, който ви интересува.
И това е, ето тук контролирате това Transparency Grid. И просто това са най-важните неща, ето тук, които трябва да знаете. Ето това ресетва Exposure. И сега ще ви покажа как да забързвате или да забавяте видео в After Effects. Това е много лесно. Значи ще ви го покажа на ето това видео. Първо ето тук да видим как това видео всъщност върви. Виждаме, това си е съвсем нормално видео. И това, което ще направя, с десен бутон на видеото, от тук, ще избера Time, и оттам Enable Time Remapping. Това ще изкара ето тези две точки и ето тази лента тук. И това, което трябва да знаете просто е, че ето така, като концентрирате точките в една част от видеото, видеото ви става по-бързо. Когато ги отдалечите, става по-бавно. Ето виждаме, сега ги концентрирахме в тази част и сега когато пусна, видеото е по-бързо. Ако искате примерно бързината да е променлива, можете да създавате точки директно ето тук във вашето видео. И по този начин ето тук, тази скорост в този регион е по-бавна и тук вече става по-бързо. Нека да видим сега разликата. Ето виждате разликата. И по този начин се правят. Значи аз ще изтрия тази точка и ще изтрия ето тези. И сега ще ви покажа как се реже видео. Значи отивате на място, където искате да отрежете видео, отивате на Edit и избирате Split Layer. Както виждате, After Effects разрязва видеото и едната част, разбира се, ни се пренася на нов трак, на нов леер. Така, значи, ето по този начин разрязвате видеото и можете още един път да го разрежете тук. И когато го разрежете, ето примерно, с тази част, можете към тази част, това вече ви го показах в предното видео, да добавяте примерно някой ефект. Например, ето тук, ако търсите точно определен ефект, ако знаете името на ефекта, да кажем, значи аз в предния урок ви показах ето тук как се добавят тия ефекти, но ако примерно знаете името на някой ефект, но не знаете точно в коя папка е тук, можете директно да го потърсите тук. Например, сега ще потърся Lens Flare и ето го тук. И мога да го добавя точно към тази част. И ето. Това е точно ефекта, който търсих. И естествено, както казахме в предния урок, можете да контролирате ефекта, можете да го анимирате, разбира се, но това вече го говорихме. И сега ефекта е добавен само към ето тази изрязаната част. Другите части, както виждате, не разполагат с ефекта. Само ето тази част. Така, след като разгледахме това, нека сега да разгледаме нещо друго, а именно маските. За целта ще добавя още едно видео, ето това второто, за да ви го покажа. И всъщност сега само ще ви покажа как работят маските. Така, видеото се добави и сега ще добавя едното на един слой и второто на друг. Значи виждаме, че имаме две видеа едно върху друго. Това е първото видео, а това отдолу е второто. Понеже те са едно върху друго, виждам само това, което е отгоре. Ето от тук мога да ги включвам и изключвам. Сега ще ви покажа как работят маските. Ще селектирам първия слой, ето по този начин. И ще избера инструмента Pen Tool, който е един от инструментите за правене на маски. Ще селектирам с помощта на маска дясната част от видеото
и виждате какво се случва. Горната част на видеото, което е тази, частта, която аз селектирах, остана във видеото, а тази, която не е селектирана с маска, всъщност се маха. И това е един от начините, един от инструментите да правите маски. В този случай маската не е особено необходима. И маската е нещо изключително важно в After Effects. И аз просто сега ви показвам как се прилага тя. Но в този случай няма смисъл да я прилагам, но просто ви показвам как се прилага маската. Иначе тя може да се използва в най-различни случаи. И разбира се, ето видеята си вървят. Ето, това е горното видео, това в дясно, а това отдолу е лявото. Естествено, вече като сте направили маска, от тук можете примерно да я променяте нея. Ето, например, по този начин. Scale, Rotation, Opacity. И от тук Reset, когато натиснете на Reset, вие всъщност нулирате настройките на вашата маска. Така, това е за маските. И е най-важното нещо, може би, което трябва да знаете за тях. Сега ще ви покажа още нещо интересно в After Effects. За целта ще добавя ето това второто видео още веднъж. И това, което ще направя ще добавя ето тази пеперуда. Виждате, че пеперудата е на черен екран и това е много важно да е на черен екран, защото сега ще ви покажа нещо с нея. Така, добавям пеперудата и ще естествено отгоре. И сега ще я преместя. Ето така, горе-долу. Горе-долу да изпълва екрана, не е нужно. Всъщност аз ще я направя още по-голяма така от екрана, защото тя също завлита в екрана. И няма голям смисъл да е точно на пасната. Така, сега. Виждаме, че тази пеперуда, ето това е пеперудата, това е видеото. И сега, естествено, когато пусна видеото, виждам само пеперудата. И това, което мога да направя, значи първо ще ни трябва ето това нещо, тук Mode. Ако не се вижда, ето тук е мястото, откъдето да контролирате какво се вижда на вашата таймлиния. Ето тук, ето това принцип е скрито тук, където да се виждат ето тази информация за вашия клип. По принцип, например, ето тук вижда колко е duration, колко е дълъг, т.е. продължителността на клипа. По принцип тези неща тук са скрити. И по подразбиране, ето тази част от панела с слоевете е скрита, затова цъкнете тук да я покажете. Това, което ще направя сега, ще променя вида на слоя на пеперудата на Add. И виждате какво се случва. Вече виждам пеперудата. И всъщност това нещо, което ви го показах е с пеперуда, но върши голяма работа, ако примерно искате да направите видео в което да направите фалшив изстрел. И по принцип този muzzle flash, този изстрел, го слагате, променяте на Add и можете да направите реалистичен изстрел. И това всъщност е нещо, което е интересно. Сега това, което ще ви покажа е как, много важно нещо в After Effects, разбира се, как да конвертирате вече готовите видеа. Значи, за да конвертирате готовите видеа, ви трябва ето този раздел, Render Queue.
който можете да го покажете от менюто Window, ако не го виждате. Като изберете Window, от тук избирате Render Queue. И за да конвертирате видеото, първо трябва да го изпратите в този раздел. За целта от менюто Render, от менюто Composition, избирате Add to Render Queue. И ето тук имате две опции. Можете да го направите това и с Adobe Media Encoder. Но за целта трябва да имате инсталирана програмата Media Encoder, която е наистина много добра програма. Но ако я нямате, можете да използвате ето това, просто да конвертирате видеото в програмата. И така, сега, от тук в Best Settings, това, което можете да направите е да промените фреймрейта, ако ви е прекалено голям. Просто ето тук това, което може да фреймрейт, ето тук това е може би едно от най-важните неща тук. След това Quality, това е Best. Ако примерно правите чернова и не искате, и не ви е толкова важно качеството, просто не искате толкова място да заема, можете Draft да заявите. Ето това ви е размера на видеото, резолюцията ви е пълна резолюция. И след това ето тук можете, това, което можете да направите от тук, значи преди в After Effects, ето това меню аудио беше ето така с чекбокс и винаги беше деактивирано, обаче те вече са го оправили и вече нямаме чекбокс, а имаме си направо аудио input. Затова ако сте с по-стара версия на After Effects се чудите защо няма аудио, ето това е причината, защото просто ето тази опция в по-старите версии е чекбокс. Ето такава отметка и трябва да се сложи просто. Тук можете ето тук във видеото да променяте каналите, ето тук Color Management за цветовете, но аз тези няма да се пускам в чак такива подробни обяснения за това меню. Разбира се, ето от тук можете да си направите един темплейт и като си направите темплейт, вече ще можете ето от тук да си избирате вашият пресет, с който искате да конвертирате видео. След това, като сте готови, натискате на Render и видеото ще ви се конвертира. Естествено, когато натиснете Render, ще започне да се изпълва ето този Progress Bar. И когато видеото приключи, т.е. когато рендването приключи конвертирането, вече ще можете да използвате вашето видео и да правите вече каквото си искате с него. И благодаря ви, че изгледахте втората част на въведението за After Effects. Очаквайте още уроци за програмата After Effects скоро. Това беше от мен, надявам се урокът ми да ви е бил полезен. Ако ви е бил полезен урока, се абонирайте за мен, посетете моят вебсайт chikabrat.com, харесайте видеото и го коментирайте. Това беше от мен за сега. Чао!